Егото трябва да бъде като една дъвка. Да мога да го разтягаш колкото искаш, когато ти трябва, ама и да мога да го събираш по същия този начин, когато не ти трябва. Егото е инструмент да ни служи, а не ние на него да служим. Ние трябва да можем да го използваме, управляваме, наблюдаваме, а не да го помпим излишно. Защото то няма да се погрижи за нас. То се грижи, има форма на грижа към нас, но то ни предпазва от адски много неща. Но въпреки това. И така се научих, че това, което се показва пред обществото, не е това, което съм истински аз всъщност. Тази тема за идентификацията, кой съм аз? Аз Ваньо предприемача ли съм? Аз Ваньо, който доктора ли съм? Аз Ваньо пътешественика ли съм? Аз Ваньо презентатора ли съм? Аз Ваньо госта на подкаст ли съм? Нали, такъв професионален ходещ по подкаст ли съм? Професионалист. Много е трудно да се вкараш в една рамка, когато правиш различни неща и затова може би не е необходимо да го правиш. Може да се фокусираш върху дейностите, които извършваш, върху процесите. Аз не съм Ваньо доктор, аз съм Ваньо, който помагам. Аз не съм Ваньо презентатор, аз съм Ваньо, който презентирам. И Ваньо, нали, концепцията за аза се оформя с процеси и действия около това. И така разбрах, че не е важно човек да се фокусира върху егото, а върху действията, върху смисъла, нали, на нещата. И така започна едно много интересно път към осъзнаване, може би, на толкова много неща.